Какво става, хора? Аз съм TheBigFarm.bg и както виждаме, това е първото ми видео и преди да започна този клип искам да кажа, че каналът е общ. Има още едно момче, което играе, което ще снима в този канал. Линк към неговия канал мога да намерите в описанието, както и към моят първи канал в описанието. Нека да преминаваме към клипа. Клипът ще е туториал. Ще покажа как да се слета My Summer Car безплатно, както в моят другия канал съм показал, само че не е кракнатата версия. Аз сега ще ви покажа как да се слете кракнатата версия. Така, отваряте Google, няма значение да било Chrome, Opera, няма значение кое е Google, просто пишете My Summer MG. Просто пишете My Summer Car Crack Free до. То излезете, така че Free Download просто пишете. Така. Ето това е този линк, аз направо ще го сложа в описанието, някой да пишете. Така. Ето играта. Така. Тук, както виждате, има няколко линка за тегляне. Може да си го теглите от Мега. Препоръчвам ви да го теглите от Мега. И не забравяйте. Винаги антивирусната. Пускате. Защото аз Стъпанар. Забравях да си пусна антивирусната. Сега всичките вебинари са така и са на китайски. Фак! Да, смисъл китайски. Затова винаги си пускайте антивирусната. Така. Предполагам всеки знае как да си изтегли играта. Така. Това ще го затворите. Като снимете за първи път линка, ще излезе това, което на мен ми излезе, нали, още на прозорче. Затваряте го и го цъкате втори път. И ви праща към сайта, който искате да го изтеглите, към който сте кликнали. В случай аз натиснах на Мега. Чакате секундите, click here to download. Праща ви в Мега, предполагам всеки знае как го изтегли от Мега. Но сега ще обясня за тези, които от вас не знаят. Така. Не цъкате този червения файл, а цъкате това стилото download. И играта почва да се тегли. Играта е лекичка. 273,9 мегабайта. Което смисъл за така се игра се нормално. Така. Предполагам всеки знае как да се изтегли, като я свалите. Ако сте от Mozilla или от операта, тук горе кликате, ще ви се покаже WinRAR. Предърпате го на десктопа. Така. След което като предърпате, го отваряте файла. Така. Тук трябва да видим папката My Summer Car Update и самия апдейт. И нацъкате Launch.exe или Launch64.exe, а ето това My Summer Car exe. Натискате го, играта се пуска и се забавлявате. В смисъл, мисля, че ще добавите мултиплеер на играта, така че може да си свалите играта и на най-новия апдейт, като излезе да се апдейтнете и да играте с ваш приятел, да се забавлявате. И да, това ще е всичко от това първо видео. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако така, дайте палец нагоре и ще се видим в следващия клип. Чао, чао!